Здравейте, аз съм Влади и днес ще ви прочета приказка. Изворът. Една сутрин се срещнали трима пътници пред един извор, над който стоял следния надпис: "Имате ме за пример." И пътниците заговорили и запитали: какво значат тия думи? Този извор подел първият. Тече през дълга и широка поляна, тече през езера, прибира потоци и реки в себе си и тъй става най-сетне голяма река. Надписът ни учи неспирно да работим, за да спечелим. Аз прибавя втория. Друг смисъл намирам в надписа. Изворът, без да иска награда или отплата за това, угасява жаждата на всеки, който се приближи до него. Неговият пример ни учи да се стараем да бъдем полезни на близките си. Третия слушал, без да каже нищо. Но когато го замолили и той да каже какво мисли, отговорил без думки: "Ние пием от водата на извора, само когато тя е бистра и чиста. Замътена, тя е отвратителна. Дори и животните не я пият. Ако искаш да почиташ, бъди бистър и чист." До скоро!